Служители на звено контрол, екология и чистота в община Стара Загора са заловили 4 нарушители при отделни опити за извършване на незаконна сеч в парка Язмото, около обсерваторията и северно от квартал Железник. Те са нанесли повреди на горско дървесна растителност, 7 дървета габър, 2 дъба и 2 бора. Установени са след подаден сигнал от граждани. Съставени са 4 акта за установяване на административни нарушения по наредбата за изграждане и опазване на озеленените площи и растителността на територията на община Стара Загора. Предвидената по нея глоба е в размер до 5000 лева.